Госпожо, как се казвате? Виолета Вълчева Бечева. Откъде сте? Град Ловеч. Какви проблеми имахте с врата? Болеше ме и особено при извиване наляво и надясно. Да. Страшни болки изпитвах. И като си дигна главата нагоре, нямам думи. Просто умирам от болка и ми се завъртява даже свят. Добре, аз казах, че ще го излекуваме. Абсолютно мина. Честно, ето. За 5 минути? Ми, направо нямам думи. Ето, сега си върта, няма да пука, а па преди пукаше, като си върта. Клечки си едно. Вие не назад има ли? Не, ето. Дигам си така главата, не ми се вие свят. Ето, така, така, нямам. Значи може да се чупече. Ми, не съм знала това. Честно. Просто не съм знала. Имаш ли проблем? Нямам. Сега много ви благодаря. И аз благодаря. Госпожо, вие сте и приятелка. Нали? Нямам думи. Ма аз съм идвала тук преди колко години, ни пас нея. Да. Тук. Внука ми довеждахме, че и мигаше. Да. Оправиха му са тикови, оправи са всичко. Аз миналия месец, аз колко? 2 месеца ли ма вели? 3, откак съм идвала. 3. 3 месеца откак съм идвала туката, пих за злъчката. Какви ли не работи бяха ме казали, па час. Чакай, кажете как беше гърба й? Гърба й беше на, като хармоника, е. Като на пръстите ми, тук като и кокали са. Като пипаш кокал, връз кокал върват. Верига така от кокал. А след процедурата? Следто и гладко. Всичко се изглади? Гладко, няма за 2, то как и 5 минути, нямаше 5 минути, 2 минути. Просто нямам думи. Благодаря, от сърце нямам и сте Бог, направо сте Бог. И аз, когато да пия тия работи тук, пълна злъчка с камъни, запушен чердок, айде, сам, викам, а само за главата, викам, ще позна човека, защото при катастрофа ми изшита главата с комоциум на... Така, обаче, злъчка с камъни, бъбрици, черен дроб, не знам си какво, и аз викам, то друго няма, като има ли още болести, няма. И тук бяха си на мисна крами. И той ми вика, човека... Тесни неща. Няма вече викаш, нещо да го няма. Викам, значи ще съмре. Вика, няма да съмреш, се лекуваме. И ми каза, и за 5 дена, ми аз пък глупавата, като починах да ги пия всичките наведнъж, че са на лъгата, се обаждахме и тя жена ми се обади. Тук вика, то пише на белечка, то пише му някой чете, кое как се взема. И за 5 дена, точно както ми бяхте казали, какви камъни ще излезат, как ще излезат, ама точно! Излязоха камъни, ето днес така ми и леко. От мен ма болеше тук целия граден кож. Сега нямам болки, нямам нищо. Ми викам, аз пия само беталок за сърце и спиронолактон за кръвно, за отводняване. И тогава вие ми казахте, че може да стане така, че и да забравиш беталок, да забравиш спиронолактон. Спиронолактона го пия 2 пъти, сега го пия 1 път. От мен се го пие 1 път. Нали, понеже и ми и ви казахте, че може и да така. Така, само не знам беталока, ако реча да го спирам или да го пропускам през ден, през 2, какво ще стане. Не чувствам нищо да имам болка на сърцето, що ми го дадоха. Ми аз преди години, като ми па бяха казали един рак на белия дроб. Ама къде мой да се гледа той за бял дроб? Не знам. Мене с кенерма. Как се чувстваш? Сега съм просто лекота. Нямам нищо. Добре.